What do you think happened to Georgi Markov? През септември убиха Георги. Защото казваше по радиото истината за България. На 17 юни почина мъжът ми. Аз загубих в 4 месеца двама скъпи хора. Не трябва да плача, не трябва да тъгувам. Защото трябва да живея за останалите живи и за паметта на Георги. Моля всички добри хора с добра воля да не допускат да и живеят други майки тази скръбна участ. Да видят сина си убит от наемен убиец на един режим. Вълнувам се, молам Господи.